Какво е състоянието на посевите в момента? Какви са прогнозите за развитие на болести, плевели и неприятели? Каква е ситуацията на полето по отношение на болестите, плевелите и неприятелите? На първо място трябва да кажем, че всяка година е строго индивидуална и някаква универсална рецепта за това какво трябва да направим през настоящата пролетна кампания по отношение на растителната защита не може да бъде дадена, докато не погледнем какви са нещата като развитие в посевите. Но все пак на база опита, който имаме от предходни години и пречупвайки това нещо през призмата на настоящите метеорологични условия, специфични за тази година, ние можем съвсем спокойно така да направим някакви предположения, които, убеден съм, до голяма степен ще се оправдаят с ситуацията на полето. Имахме една сравнително топла есен, особено края на есента, ноември-декември. Също така зимата се позабави и реално ниските температури и снегът в района на Северна България дойдоха в началото на януари месец. Това нещо предполагаше за развитие на плевели в есените посеви от пшеница и ечемик. И там, където не беше приложен хербицид през есента, можем да очакваме по-силно развитие на плевелната растителност, която трябва да бъде контролирана по категоричен начин през пролетта. Към настоящия момент ситуацията в Североизточна България е доста специфична. Преди падането на валежите, на снежната покривка, температурите бяха доста високи и това създаде много благоприятни условия за развитие на патогени по житните култури. Наблюдаваше се основно кафява ръжда и то масово, особено в крайморските райони, но и като цяло в целият район на Североизточна България. Към настоящия момент отново температурите се повишават и това е изключително необичайно за този период от годината. Затова моята препоръка е да не се съобразяваме с агротехническите срокове за внасяне на продукти, било то фунгициди или хербициди, а всеки земеделски производител да наблюдава основно и периодично състояние на пшеницата към даденият момент. Това, което се наблюдава като цяло в района, предполага, че ще се наложи тази година по-ранно влизане с фунгицид. Тъй като дори считам, че това е възможно да се случи дори преди традиционното хербицидно третиране, борбата срещу плевелите. Възможно е да се наложи извеждане на борба срещу видовете ръжди дори и по-рано, преди появата на първите плевели в пшеничните посеви. Но за да се внесе фунгицид или хербицид, са необходими средни температури денонощни, минимум 12-15 градуса, за да може пшеницата да е в активна вегетация, съответно да може да поеме от продукта и да се разпространи по растението и съответно хербицида или фунгицида да се справят с проблемите. Кога трябва да се влезе най-рано, най-бързо на пролет, там където не сме внесли хербицид през есента? Да, при всички положения с внасянето на хербицида не трябва да се бърза. Трябва да изчакаме така едно стабилизиране на времето, затопляне, с тенденция към затопляне, за да бъде най-безопасно по отношение на културните растения, а и действието на хербицидите в такива условия ще бъде най-бързо и категорично. Какво можем да очакваме като проблемни плевели? На първо място това е развитието на ефемерите, които през последните години така успяват да се измъкнат от технологиите за защита. От една страна, поради това, че те се развиват през есенно-зимния сезон и напролет вече са добре развити. От друга страна, част от тези плевели имат устойчивост към широко използваните в практиката сулфонил-урей. Как можем да подходим така, че да бъдем максимално ефективни по отношение на тези плевели? При всички положения трябва да действаме с хербициди, които имат бързо и категорично действие спрямо от тях. Една подобна комбинация е между продукт с амидосулфурон, йодосулфурон, типични сулфонилурей, с вграден антидот в хербицида и комбинирайки го с по-ниска доза хормонален продукт, който е с различен механизъм на действие, ние можем да постигнем много бърз и категоричен ефект спрямо тези есенно-зимни плевели в посевите. Фермерите вслушват ли се във вашите съвети? Да, при всички положения има фермери, които активно приемат съветите, работят с нас
и ползите от тази съвместна работа се виждат няколко месеца по-късно, когато те получат и добрите резултати. И това е един стимул за тях да продължат да работят тясно с специалистите в областта на растителната защита. Каква трябва да е температурата, за да бъде приложено първото хербицидно пръскане? Първото хербицидно пръскане е хубаво да бъде приложено след като преминат така опасностите от отрицателни температури, температури близки до нулата през нощта. Един температурен диапазон от порядъка на 5-6 градуса нощна температура и около 12 градуса дневна температура е напълно така реалистичен и можем да тръгнем да действаме. Разбира се, прогнозата за това време трябва да е така стабилна напред като развитие, поне седмица след третирането да имаме такива температурни условия и по-добри от тези, за да направим съответно мероприятията. По отношение на фунгицидното пръскане, така периода е доста податлив наистина на такива болести. Да, така е. При всички положения болестите можем да ги разделим в две основни групи, когато става въпрос за пшеница и ечемик. На първо място имаме един комплекс от ранни пролетни болести, които се стремим да контролираме. Тук спадат базичното гниене, което се контролира в началото на пролета. Тук спада септориозата, брашнестата мъна и една болест, която е позната при ечемиците, това са мрежовидните петна, но формата на мрежовидни петна по пшеницата така все по-често започва да се вижда в посевите от Северна България, особено там, където се използват чувствителни на това заболяване култури. За да дадем защита към този комплекс от ранни пролетни болести, е най-добре да използваме фунгициди, които имат бързо лечебно действие. Това са фунгицидите от групата на триазолите и така противоконазолът, като един нов механизъм на действие. Всъщност противоконазолът е трета генерация триазол, най-нов. Дава много бърз и категоричен ефект по отношение на тези заболявания. Добре, въпросът е кога да се влезе с първия фунгицид? Момента за приложение на първият фунгицид може да бъде направен успешно с приложението на хербицида, в случай, че не третираме прекалено рано с хербицида заради прераснали плевели. Но така най-подходящият момент е, когато пшеницата приключи с фазата на братене и фаза първи, втори стъблен възел, така дава добри резултати. Има ли стрес в момента на пшеница, рапица заради тези нетипични за сезона температури? Не бих казал, че има някакъв стрес. Все пак условията са такива, които не благоприятстват активна вегетация. Най-вероятно растенията се опитват да се развиват по някакъв начин. И това, което се вижда на първо време е недостига на азот в много от посевите, просто защото есента беше дълга, топла и така растенията успяха да опозотрят голяма част от запасите на азота в почвата и вече се изпитва един такъв недостиг на този основен химичен елемент. Тук не става въпрос за модерно използване на фунгициди, а за наложително. А преди години беше еднократно, двукратно, като че ли не вярвахме, че ще стане и три пъти внасенето на фунгицид. А се заговори и за четвърто внасене. Тази година дали ще има такива предпоставки? Да, когато една схема за растителна защита е издържана, при всички положения трябва да действаме превантивно. Какво ще рече това? Това ще рече, че работиме рано на пролет срещу комплекса от ранни пролетни болести, така че да позволим на пшеницата да продължи да развива своето вретено чиста от гъбни заболявания. Малко по-късно обаче през края на април месец, началото на май месец, идва момента за второто третиране в посевите от пшеница и ечемик. И това третиране е насочено основно срещу гъбните болести, които се проявяват малко по-късно през сезона, а за условията на България това са ръждите. Жълта ръжда, която така е типична за втората половина на април месец като развитие и така много разпространената в България, типична за нашите атмосферни условия, кафява ръжда. Всъщност кафявата ръжда беше и гъбната болест, която се разви през миналата година в посевите. Тя излезе наистина доста късно, но излезе и успя да нанесе известни поражения върху посевите от пшеница, непосредствено преди да влязат в период на зреене. За да дадем най-добрата защита срещу тези по-късни пролетни болести,
е наложително третирането на фаза флагов лист, превантивно третиране, без да търсиме симптоми, защото в много случаи можем да влезем в един процес на третиране, когато има инкубация на болестта в листата и реално ние третирайки ще видим пораженията, които са нанесени след третирането. Най-добрият така механизъм за справяне с тези болести е комбинацията между триазол и SDHI, специално противоконазол, отново като трета генерация триазол в комбинация с биксафен, ще даде една много дълга и категорична защита от жълта и кафява ръжда. Толкова кратно внасене на фунгициди не е ли излишна инвестиция? Не. Двете третирания са задължителни за хората, които искат да измъкнат максимума от това, което са инвестирали на полето. Знаете, че добивът се формира от множество пера. Имаме почвени обработки, торене, имаме разход на семена, в много случаи те са скъпи елитни семена. Имаме разходи за прибиране на реколтата. Реално цялата тази инвестиция може да бъде взета, една немалка част от нея, от развитието на гъбни болести в посевите. И ако ние не действаме превантивно, така че да си подсигурим нещата, можем да загубим. Всичко е въпрос на няколко дни да се случат загубите и да видим нещата постфактум, когато вече нищо не можем да направим. Така че трябва да се действа превантивно, за да можем да защитим до максимум своите инвестиции и да вземем наистина това, което сме заложили като потенциал в посевите. Колегите на българските фермери в Европа как практикуват по отношение на фунгицидното пръскане? Бих казал, че в Централна и Западна Европа, освен коментираните до тук две третирания по отношение на болести в пшеницата, така много широко използват и трето фунгицидно третиране, което се извършва в фазата на цъфтеж. То е насочено основно срещу защита от фузариум, намаляване на съдържанието на микотоксини в зърното, съответно получаването на една наистина качествена продукция. И това нещо лично според мен е задължително за производителите, които са насочили така усилията си към производство на пшеница. Може ли да прогнозираме коя болест ще бъде най-така активна през този сезон? Имаме ли такава възможност за прогнози? Ако избягаме от стереотипите на комплекс от болести рано през пролета, малко по-късно през май месец, фузариума, който е в цъфтеж, и се върнем към условията на миналата година, когато имаше едно късно развитие на кафява ръжда в нашите посеви. Аз така бих си позволил да прогнозирам, че кафявата ръжда вече ще бъде един проблем, който трябва да го очакваме през настоящата година. Това е патоген, който се пренася с въздушните течения. Възможно е да стане заразяване от стотици километри, да дойдат спори на ръждата и да се получи заразяване на посевите. В случая обаче ние няма да чакаме този пренос, защото ръждата е тук, имаше образуване на спори през юни месец миналата година и просто трябва да дойдат благоприятните условия, за да влезе този патоген в растенията. Какво най-често съветвате фермерите? Най-често ги съветвам да гледат внимателно своите посеви и да взимат правилни и актуални решения, базирани така както на препоръките от страна на специалистите, така и на техният личен опит през годините, които са натрупали. По отношение на царевицата, на пролетните култури, царевица, слънчоглед, след 2 месеца, може би, ще започне и тяхната сеитба. Първото нещо, което трябва да направят? По отношение на растителната защита в царевица, най-доброто, което може да се направи, е да се тръгне с един издържан, широкоспектърен почвен хербицид, който има стабилно действие във времето и който може така успешно да се реактивира след всеки паднал дъжд. Тази комбинация между изоксифлотол и TCM дава хубавото почвено последействие, което се реактивира след всеки паднал дъжд и един много широк спектър на контролирани плевели житни и широколистни в царевицата. Когато имаме чист старт на царевицата, ние реално изцяло запазваме нейният потенциал за добив. Производителите, които така са насочени скептично към почвените хербициди в тези култури, и то най-вече може би поради факта, че полетата са сравнително чисти и плевелите тръгват малко по-късно, могат да отидат към една технология с тембутрион плюс тиакарбазон метил, която може да се използва между
втори и шести лист на царевицата. Тази комбинация дава много добър ефект върху поникналите плевели в блока и последващо почвено последействие след дъжд. При всички положения борбата с плевелите в царевица трябва да бъде изведена най-късно до 5-6 лист, така че оттам насетне да оставим културата така независимо от въздействието на хербициди да развие своя потенциал за добив. При слънчогледа вече се заговори за фунгицидно пръскане, нещо, което не е ставало на въпрос предишни години. Да, и очакването от тази култура са все по-големи. Гонят се резултати от порядъка на 350-400 кг в Северна България. Свит бълборота е много наситен с слънчоглед и рапица, а това са култури, които така имат общи заболявания, като фома, като склеротиния. И приложението на фунгицид в слънчоглед става все по-задължително и належащо. Третирането на слънчоглед можем да ги разделим на два етапа. Третиране във фаза 6 и 8 лист, това е някъде трета-четвърта двойка, когато ние можем да дадем една много добра защита срещу листните болести по слънчогледа, плюс една болест, която така засяга стъблото и може да доведе до прекършване на слънчогледите малко по-късно, фомопсис. Комбинацията между трифоксис, тробин и ципроконазол е идеалният вариант за справяне с този ранен комплекс от болести в слънчогледа. Всъщност ние там действаме превентивно, без да чакаме симптомите върху листата да се проявят. Малко по-късно на фаза бутонизация на слънчогледа е моментът, когато трябва да третираме срещу склеротиния и, разбира се, да дадем една допълнителна защита от листни болести на листата, които са разположени около питата. Отново комбинацията между трифоксис, тробин и ципроконазол е добър избор, който така ще даде добра защита от склеротиния и ще даде един хубав зелен физиологичен ефект, който ще позволи на слънчогледа да разгърне максимално потенциала си за добив. Да кажем няколко думи за рапицата, тази капризна култура и много атрактивна. Рапицата наистина е капризна, но благодарна култура. Така лично моето наблюдение е, че стопанствата, които са се научили и правят добре рапица, са и доста така финансово стабилни, защото първо, че доходите идват много рано от тази култура. Второ, наистина цената е по-висока от слънчогледа и така бързо се реализира на пазара. Какво да кажем по отношение на рапицата? Миналата есен беше трудна за нея. Условията бяха сухи и масово посевите в северна, северозападна България тръгнаха малко по-късно. Но като цяло това не им попречи да се гарнират добре. Имахме рапици, които бяха развити от фаза 3-4 до 5-6 лист, което беше окей за културата. Това, което ми направи впечатление, беше едно късно развитие на фома, може би в началото на декември месец, в определени полета от северозападна България, успях да видя развитието на фома в блоковете. И от тук вече идва сигнал, че ние трябва да действаме бързо на пролет с много добър фунгицид, силен, който да стопира развитието на евентуално фома в посевите и да даде така един първоначален хармоничен растежно-регулаторен ефект на растенията, така че те да могат по най-добрия начин да се развият и да направят максимално така повече шушулки. Добра комбинация е тебуконазол с протилконазол. Фунгицид, който така ще даде най-висока фунгицидна стойност на третирането и същевременно ще позволи на рапицата да се развие хармонично. През последните години, особено след предшественик рапица, в житните посеви се намножи плътността от ранни пролетни плевели, или това са великденче, мъртва коприва, срещу които голяма част от сулфонилурейните продукти на пазара не могат да се справят. Затова е необходимо да се направи резервуарна смес с друг продукт, който хормоноподобен, който е възможно да, т.е. който има контрол срещу тези ранни плевели, като великденче и мъртва коприва, а също така действат и на технологичната рапица, там където останалите хербициди също не могат да се справят.